Гост тази нощ ми е Стилиян Иванов, уважаеми слушатели, режисьор Стилиян Иванов. Той е идвал не веднъж и два пъти тук. Разговаряли сте с него. Знаете горе-долу темите ни, към които и двамата имаме вкус. Надявам се и вие да проявявате любопитство и интерес. Те, разбира се, са по-общи, по-философски, но затова пък вечни, интересни, нали? И да поставя точка с кражбите, да, и с бита, да, и всичко, да, останало. Да, ти искаш да си кажеш. Искам да кажа два прости примера, нали? За да не летим из облаците, да не някой да ни обвини, че говорим неща на Изус. Това е пример на едно застрояване в центъра на София, на гърба на Мол София, място, в което софианци се разхождаха, децата си, кучетата си и така нататък. Спорт на София 2000 го взе, една част от него бетонира, превърна в някакви игрища, съсипа тротуарите, изряза дърветата, прилежащата част в момента на нищо не става и на нищо не прилича, и това става в центъра на София. Нещо, което ползвахме всички ние софианци, ни беше отнето. Не реагира. Ето аз реагирам. Ни беше отнето и дадено на една групичка хора, която група сега с тази обща част ще трупат пари за себе си. Ние сме ощетените. Ама наглостта на общината, на Столична община е още по-голяма, защото тя краде и от мъртвите. Давам пак конкретен пример. Гробището в Бакарена фабрика. До преди години, когато местните власти си почистваха алеите, там между гробовете беше чисто и подредено. Сега ти там го чисти уж, а ако отидете и видите каква мръсотия, това направо е куштунство. Е, след като се краде от там, какво остава за нас, за живите? Приключи. Слагам точка, за да стане ясно на слушателите, които смятат, че много емоционално говоря, че всъщност ние всеки ден срещаме причина да смятаме, че... Ма ти реагираш, ама сам не става. Не, хората всеки трябва да реагира. Да, всеки и заедно. Да, и заедно. Енергията трябва да се организира, да се акумулира, за да се противостои на злото. Да, но злот. Много ме дразнат всички съседи, които казват, айде сега няма да се разправяме. Да, няма се разправяш, като няма да се разправяш, ще живееш бедно и нещастно. И като прасе. Да. Искам да кажа на Ина, която прави няколко пъти опит да се свържи на скайп линията ни, че след около 15-20 минути да опита пак, защото Стилиане, искам да защитя конкретна ния повод, по който съм те поканила, и това е последният ти филм, който се казва Равноденствие, и в който ти разказваш за мода, за едни красоти, и всичко това е в контекста на влиянието на звездите върху съдбите на хората. Слушателите, да, може би си спомням, че да, за първи път говорихме за тук този говорихме, проект тук, да, при теб, месец февруари, заедно с дизайнера Денислав, да, Трандев Дев. Всъщност това е документален филм за неговата дебютна колекция. Този млад българин измисли да съчетае нещо толкова традиционно и консервативно като астрологията с нещо толкова модерно и непрекъснато променящо се като модата. Защо реши, че това е тойно и достатъчно за цял безкрайно филм. Безкрайно интересно, и сега ще кажа защо. Дев покани всъщност 12 известни популярни българки, представителки на 12-те зодиакални знака, представителки на 12 различни професии. Така. Всъщност филма показва неговата дебютна колекция с цел да подскаже на дамите, че всяка една зодия си има свой успешен цвят. Денислав отиди по-далече. Материя, коя е кройка, на Водолей, коя аксесуар. Е тогава той ти каза за ураново-синия цвят. Ага. Тук си говорихте. Ти в момента си с нещо такова. Да. И всъщност филмът е поне за мен е забавен, а пък за дизайнера сигурно така труда беше доста уморителен. На няколко месеца подготвят това свое дебютно ревю, защото той се срещна с всяка една от жените, за да я усети, за да разпознае, да, в нея качествата на знака. Консултант на проекта е Оксана Станчева, да, която повечето слушатели може би знаят. Тя е председател на Съюза на българските астролози Иван Станчев. И всъщност филмът е интересен с това, че дава информация, нещо, което може да бъде практически приложено от една страна. От друга страна е невероятно забавен, защото виждаме едни хора, има писателка, актриса, журналистка, професор Валерия Фол участва като представител на Зодия Лъв, има ортодонт, има политика, какви ли не лица дефилират. Те постани в ролята на модели, всяка една от тях много хареса туалета си, и всъщност филма
дава полезното, съчетай го с нещо приятно за сега окото. Сега остава да проследим дали тези дрехи са им донесли успех. Ще видим премиерата на филма на 22 септември, в деня на есенното равноденствие. Mm-hmm. Затова и филма се казва Равноденствие, защото колекцията на Денислав Трандев се казва Равноденствие. Ще бъде в Националния дворец на културата. Всъщност ще има и свое DVD-издание на 11 септември с списание Жената днес, юбилейен брой на списанието. Чудесно. Избра да представи този филм. Смятам въобще, че когато се съберат повече хора на едно място да създадат нещо, резултата винаги е добър. Ние, българите, обикновено обичаме да работим поединично, но тук и това да е един... протестираме поединично. Да, но това е един съвместен... Не се получава, да, единичните неща, но това е един невероятно успешен дебют на Денислав Трандев, който всъщност... Да се надяваме, че след години ще чуем за него, така както чуваме за Григор Димитров, да стане име от световна величина. Имаме нужда от... Абе, от позиция на годините да ти кажа с тези пожелания, Снеже, убедил съм си, по-добре след години това да бъде поредният човек, който е успял да открие себе си. Да е човека, който да е да живее един осъзнат живот. Защото всъщност понякога, пожелавайки на някой някаква слава или пък някакви пари, защо, или каквото идея, говориш така? Не мисля, че... Аз смятам, че човек наистина не може да бъде подминато точно така, за което аз съм много щастлива. По принцип обичам разговорите, дискусиите с градус. И ако така не влагаме емоцията, всъщност това, за което говорим, явно не ни засяга. Надявам се, че допринасям. Да те ядосам, да те разяростя. Не, не ме ядосаш. Не, не те ни ядосам. Напротив, приятно добре, ми е. Добре. Но ядосам слушателите, че съм те била прекъсвала. Но пък това не им дава възможност да заспат. Ядосен човек не заспива. Точно така. Да речем, че и тази мисия сме изпълнили. Така, да продължим нататък. Аз много исках да те попитам. Наблюдаваш ли потоците емигранти? Мен много ми е болна тази тема. Това, което наблюдавам, то не е тема, а случващото се. Е, то е болка. Това е болка, точно за така. Тези хиляди хора, които са оставили домовете си, средата, миналото си, корените си и са тръгнали на някъде. Това не го правят... това е от лошо. То не е от добро. И това, което ме притеснява повече от болката на скитащите, защото те са наистина едни така тъжни скитници, не се знае, скитници казвам, защото те нямат гарантирано място, където като отидат някой ще ги посрещне. Те може би са обречени години наред така да странстват, но повече ме боли от това, което виждам като реакция при нас българите. Прави ли ти впечатление начина, по който сръбските власти организираха регистрацията на тези хора, извозването им до следващата граница и начина, по който ние българите постъпваме тук с емигрантите? Ние буквално се гаврим с тях, но гаврата започва не само от ниво държавност, условията нечовешки, условия, при които сме ги заставили да живеят, а и начина, по който обикновения българин реагира. Всъщност, ние за пореден път доказваме, че сме една нация, която се е капсулирала. Ние нито предаваме, нито приемаме. Значи, ако човек е по-широко скроен, той ще бъде по-чувствителен за болката на другия. Няма да го има този страх от чужденеца. Какво ли ще ни донесе? И всъщност тази емигрантска вълна в момента само подсказва, че приказката за гостолюбивия българин е поредния мит, с който ние трябва да се разделим. Значи ние българите си разказваме митове за нас, но по-скоро както в изкуството, предмет на изкуството са не нещата, които се срещат, а тези, които липсват. Mm-hmm. Така и ние митовете, които търкаляме за нас, всъщност подсказва какво ни липсва. Да, българина не е гостоприемен. Хората смятат, че това проистича, тази негостоприемност от бедността. Те казват, ние няма за нас работа, за нас няма хляб, за нас няма пари, а те ни струват не знам си колко на държавата. Ама бедността на българина вече става досадна, защото той с бедността се оправдава за всяко нещо. Аз не смятам, че българина е бил по-богат, когато са посрещали българите от Македония. Разбира се. Това е въпрос до сърцето на един човек. Когато един чужденец дойде в земята ти, бягайки от
Една истинска, реална смърт. Тя не е измислена. Той не отива... Всъщност, тези хора, които минават през земите ни в момента, не са някакви разглезени хора, които отиват да търсят по-добро. Те просто бягат от смъртта. И от нас единственото, което се иска, е не парчето хляб, което така и така ще им бъде дадено. Хайде, 2015 година никой не пътува за хляба. Хляб има достатъчно. Годишно има статистика колко тона хляб се унищожава тук в България, да не говорим за тоновете хляб на Европа, които се изхвърлят. И храни въобще. Тук става въпрос, да, хляба като нещо събирателен образ на храната, използвам, но тук става въпрос за добрата дума и добрия поглед. Като не можеш да дадеш на някой хляб, може да му дадеш добра дума, укържителен поглед, защото това, от което се нуждаят тези хора, е и това. Казвам го, защото когато правих трилогията за бездомните кучета, всъщност си дадох сметка, че понякога едно живо същество, оставено бездом, не винаги се нуждае непременно от храна. Понякога 5 минути внимание са много повече от 1 килограм храна. И в това отношение смятам, че ние се провалихме и всеки ден се проваляме в това да бъдем хора. Наистина имаше репортажи с много добри, мили хора, които бяха приели емигрантски семейства от Сирия, специално в домовете си, но никога няма да забравя как не бяха пуснати дечицата в първи клас. Просто това ме разтърси до дъното на душата и не можех да повярвам, че това е моя народ. И по-болезнено беше гордостта, тази селската намаханост, с която тези българи защитиха това, че не пуснаха децата в първи клас. Значи, аз не видях пред камерите едни хора, които със сведен поглед, притеснени, да кажат, вижте, притесняваме се нещо да не се случи. Един вид да има едно вътрешно противоречие от това, че от една страна аз съм човек и искам да помогна на живи човешки същества, но от друга страна страха ми и моя хора, примитивизъм ми пречат да го направя. Тук имаше една намаханост на Бай Ганьо. Е, сега аз какво направих? Бай Ганьо и Бай Ганьовица в момента властват, шестват по села, по градове, в парламенти, в медии, навсякъде. Шумни, по-шумни от всякога. Нагли и по-нагли от всякога. И тези емигранти всъщност са поредната епикриза на нашето общество. Ние сме изключително жестоки и нечувствителни към болката на другите. Изключително. И всички бедствия, които се стоварват на главата на българина, имат своето логично оправдание. Ние сме дехуманизирани като общество. Тези войни, които прогонват хората, пак хора ги правят. Смяташ ли, пак общо ще задам въпроса, смяташ ли, че някога ние хората, ние човеците ще пораснем? Ще пораснем и ще почнем да си говорим, да си решаваме проблемите не като малките деца, като си мятаме играчките и камъни и дървета едно към друго и се биеме с юмручета, а като разговаряме. Да, в това съм убеден по простата причина, че това, което наистина ме крепи, въпреки помията около мене, да живея живота си такъв, какъвто смятам, че трябва да го живее, моята абсолютна убеденост в това, че всяка една душа се преражда. И всъщност в прераждането съществува прогрес, а не регресия. И наистина, рано или късно ще дойде човешкото общество до точка, в която чрез думи ще се решават проблемите. Чисто практически погледнато, откъде съм сигурен в това? Ами, в 20 век се проведоха две големи световни войни. И не говоря само за войните, където имаше фронтова линия. Mm-hmm. Говоря, че покрай тези световни войни загинаха милиони. Mm-hmm. Да припомним глада в Индия. Yeah. 3 милиона загинаха, mm-hmm, докато Англия воюваше и така нататък. Искам да кажа, че сега вече, ето колко години, няма такава голяма война, която да въвлече милиони, да дадат живота си за кауза, от която след това ще бъде изоставена. Може би от страх. Че ще бъде последната. Да, не знам как, може би от зрялост. Аз безкрайно много... Да, това също пораства. Да, безкрайно много симпатизирам на всички политици, които, нали, не само световни, но и български, има ги, които се опитват да решат проблемите не от позицията на намаханост и позицията аз знам всичко, аз мога всичко, аз съм най-силния, а от позицията на това да чуе какво мисли другия и някъде по средата да се намери пътя за решение на проблема, въпреки че нещо малко страни от това, но пък като обяснение на всичко, което се случва, трябва да си дадем ясна сметка,
че бешенската вълна и проблемите в Близки изток са пряко следствие на политиката на Европа, на онази самодоволна Европа, която направи така, че едни хора по света да преяждат с 6 пъти ядене на ден, а други да се хранят веднъж на 6 дни. Няма как живата планета Земя, за която ти говори, напълно съм съгласен с теб, че може би има такъв образ и той не е само метафоричен, няма как да ни се прости това, че някой преяжда, а друг заспива гладен. Или това няма да продължи дълго? Слушам те много внимателно и си мисля през цялото време колко адмирации получи, колко похвали, когато се гневеше на циганите и начина, по който те се възползват от безхаберието на държавата или по-скоро от умишленото и поведение да привилегирова едно съсловие и да за сметка на друго. Но съм убедена, че сега като говореше за нашата нетолерантност към емигрантите, как ние трябва да се очовечим и хуманизираме и да протегнем ръка към тези скитници, аз съм убедена, повярвай ми, ще отворим телефоните след една песен, няма да получиш тази подкрепа. Но аз не съм тук, за да получавам подкрепа, а това, за което говорихме с тебе преди малко, това е моята убеденост. Да, разбрахте. Но какво искам да кажа? Ние трябва да бъдем обективни, когато гледаме на света около нас. И когато някой е поставен в нужда, ние да му помогнем според нашата възможност за помощ. И в същото време да не оставаме разни хитреци, които да се възползват пък от нашата добронамереност. Това са двете категории, за които ти говориш. Аз не съм съгласен да плащам тока на някой, който от сутрин до вечер се плоди и множи, който не ходи на училище, който не спазва законите, който не си плаща данък, сгради и такса смет, а иска да има законно жилище. Не съм съгласен. Аз да му покривам сметката. В същото време съм съгласен да разделя последния си зала хляб и да дам последната си добра дума на някой, който е принуден от обстоятелствата да живее като скот. Защото тук, в първия случай, става въпрос за избор. Някой мързелив е избрал да бъде детеродна машина и на базата на това да живее по някакъв начин, а друг е нямал право на избор. Чакай сега, той избрал да бъде детеродна машина. Това е неговия поминък. Те раждат, защото държавата им плаща пари достатъчно, за да може А същата тази държава остава български добре. Семейства с по две деца да нямат пари да изпратят децата си на училище. Защото не знам дали видя каква е сметката за да тръгне едно дете в момента на училище. Е добре, не може една жена, която не може да чете и да пише, да има правото да ражда. Откъде на къде? Мога да звуча много крайно. Не е човешко. Извинявай, за да подкараш колата, изисква от теб да бъдеш грамотен. Кое е по-отговорно от тебе? Карането на кола или раждането на дете? Защо за да караме кола, ние трябва да имаме минимум средно образование, да можем да четем и да пишем, а децата можем... Това е вече инстинкт на природата да се възпроизвежда, да Този инстинкт да в 2015 година по някакъв начин трябва да бъде канализиран и нормализиран, защото не може раждането да бъде сведено до физиологичен процес, равен на влизането в туалетна. Аз ти казах, това е поминък. Мадама, държавата дава възможност за този поминък. Именно. Това е сбърканото. Стилян Иванов е в студиото на Нощен хоризонт и както винаги, когато е в това студио, става горещо. Интересно, вълнуващо. Сега наш слушател Стиляне, Рая 52, каза: не съм виждал друг народ, който толкова да се самооплюва. Вие чували ли сте някога германец да казва, че неговата нация е най-нагла, най-проста и подла, макар че имат историческо основание? Как мислите, на какво се дължи това и какво ни носи това? Май наистина нещо сме сбъркани, щом отричаме на другите хора правото да се размножават и способността да си обичат децата. Нека се размножават и нека си ги обичат. Направо не вярвам, че български интелектуалци могат така да мислят. Ами аз не знам как можеш да наречеш, че обичаш децата си, ако ти не ги пращаш на училище. Ако не се грижи за тяхното здраве. Опойваш ги носиш да просиш Ако използваш децата си като средство да просиш по улиците.
Това е всичко друго, но не и любов към децата. Така че, когато искаме да използваме гръмки думи, нека да си даваме сметка какъв е истинският смисъл на тези думи. Защото, ако ти наистина обичаш детето си, то ти ще създадеш условия на първо място то да получи образование. Защото образованият човек е истински силният човек. А тези, за които ние говорим, мисля да приключа така, темата. И друг народ, който доста... да се самоуплюва и самоунижава така, вие чували сте, германец да казва, че неговата нация е нагла, проста, да, и пъл. Когато има за какво да се каже, хората го казват. Аз съм убеден, че всъщност ние българите се хвалиме повечко и повечко си приписваме качества, които не притежаваме, и всъщност живота го доказва, че ние живеем в една абсолютна заблуда за нас самите, говорейки някакви мантри по наш адрес, които мантри, за голямо съжаление, са далеч от истината. Един от митовете според тебе за нашето гостоприемство, аз съм не съм много съгласна с тебе, защото наистина човек, това е вярно, човек се проявява в ситуация, народ се проявява в ситуация. И когато имаш ситуация, в която ти трябва да протегнеш ръка, а не го правиш, какво говори това? Не за липса на гостоприемство, за да не кажа по-страшни неща. Да, но, а по какво съди, че сме гостоприемни? По посрещането на Съветската армия освободител. Имало е ситуации, когато сме посрещали емигрантите. Ти го знаеш, това е и арменците, и македонците. Не е така. Просто нещо се случва с нас. Значи, ние между другото, когато искаме да подкрепим някакво наше мнение, винаги прибягваме до историята, която история в голямата си част е идеология и са неща, които. А ти кой честно си? Казано, твоята биография, нещата, честно които казано, са случили. Честно казано, по една и съща историческа тема, авторите говорят за различни неща. Аз съм се научил да съдя и да говоря за нещата, които съм видял от първо лице. Не е необходимо човек да бъде голям изследовател и голям философ, за горе-долу да прецени каква е реалността. Всеки един ден ни дава достатъчно много поводи за анализ на това, което се случва. Ние само трябва да си направим изводите. И тук си спомням, че с теб имахме един друг задочен спор по отношение на работата и парите, които получаваме. Mm-hmm. И ти си спомням, че тогава твърдеше, че все пак парите са от значение за труда, който полагаме. Какво се оказа? Шефа на Националната банка взимаше заплата от 45 000, което не му попречи да въвлече финансите на държавата в нещо, което е близко до колапса. За българина се оказва, че голямата заплата не е гаранция за качество на работата. Да. Но това не е за българина, това е за системата, която е създала тези неверни критерии. Но сега вече критерии. Дали ще кажем системата българина, въпрос е, че ние българите живеем в даваме тази система по този начин. Даваме пари за неща, начин. Които не заслужават и тази цена. Не всеки доктор, който взима голяма заплата е най-добрият доктор, не всеки учител, който така е най-добре платен е най-добрият учител. Значи това може да е валидно но някъде на запад от Белград, да. Които ние в България ги размиваме. При нас правилата са така. Искаме правилата да важат за другите, не и за нас. Аз мога да мина на червено, а другите да внимават как карат. Това е българина. Слушател, добра нощ. Добра нощ. Стилян Иванов го обвинявам директно в геноцид към циганите, а вас към подбуди за гражданско неподчинение. Красимир Димитров се обажда. Съгласен съм за това, което казвате за емигрантите, но понеже аз живея в емигрантска държава, ако мога да споделя опита си. И коя тя държава, като казват, казват емигрантска държава? Тук казват добре. Канада. Тук казват това е добре дошли. Добре дошли. Имате ли вече банков акаунт, от който електрото да си тегли сметката за ток? Имате ли банкова сметка, от която да си тегават операторите на телефоните парите? Имате ли сметка за това и това? И тук те казват да, добре дошли. Те наистина подават ръка, защото това е емигрантска държава, но преди да подадат ръка, те казват какви са правилата. И когато хората бягат от война, да, добре дошли, само че тук трябва да има едни правила. Значи, след като вие сте в България, Конституцията на България казва това и това,
президента. А как вашите любими цигани ще се чувстват там, когато ги попитат откъде енергото ще си тегли парите, откъде ще си покриват сметките? Връщам ви към началото на вашето включване. Много съм любопитен да разбера, нали, така е много добре някой да защитава от разстояние една маса от хора, която паразитира върху друга част от хората. Ама държавата не е въвела тези правила. Ама не, понеже тук започнахме с циганите, пък разговор след това отиде към емигрантите. Хайде да бъдем коректни в нещата, които говорим. Така както сега изказах, както се изказахте, когато отиде един цигански катун в Канада, как, от коя сметка ще си покрива тока, от коя сметка ще си покрива осигуровката и така нататък? Значи моментално този катун преди да влезе в Канада или в момента, в който влезе в Канада, той е настанен в лагер. След това, моментално в този лагер се започва да се работи, за да се издържа всеки един, който е в катуна, от катуна. Той сам да си се издържа. Той сам. Всеки един представител на катуна започва да работи. Започва да работи, да. Предоставя му се работа. Да. Значи, веднага се предоставя някаква ниско квалифицирана работа, без език работа. Ще събира букука, ще събира, ще мете, ще чисти, ще бойдисва. Mm-hmm. Разбирате ли? Да. Но няма да бъде оставен, друг пример ще ви дам, няма да бъде оставен без да си плати хляба и без да си плати това, че той живее на територията на тази държава. Значи всеки един затворник тук в Канада, всеки един, работи за да си плаща престоя в затвора. Държа да се обърне внимание на това. Значи тук се правят знаци за пътищата. Значи ние нямаме някакви принципни различия с вас, само че аз ще ви кажа защо тук не ги заставят. Защото това е една добра избирателна маса, която гарантира присъствието във властта на определени хора. Какво са виновните? Аз те това не са, питам. Аз не говоря, че те са. Не е луд този, който яде баницата, а този, който му я дава. И аз говоря от страната на човека, който дава баницата. Съгласен съм. Точно за това. Понеже ние сме седнали да разговаряме, ние говориме на интелектуално ниво и точно това е тук идеята. Значи, знаете ли колко българи от Калгари в момента, ако кажем, че положението в България се промени на 40%, на 30% да се промени ситуацията в България? Говоря кражби, говоря обири, говоря катастрофи, говоря елементарни битови проблеми и така нататък. Ако се променят и станат по-добри с 30%, вие знаете ли колко българи от Калгари ще се върнат? Красимир, момент, Красимир, кой трябва да свърши тази работа? Кой трябва да го направи? Ами ние трябва да го направим, защото не, няма кой друг. Ние тези, които сме тук в България. А вие там, които сте вън, извън България, чакате ние да го направим и вие да се върнете. Не. Грешка. Това е грешка. Неправилно сте ме разбрали. Значи ние заедно трябва да го направим. Ами окей, така върнете се. Така е, абсолютно вярно. Аз мисля, че дори без да се върнете, може понисина да помогнете, защото голяма част от тези, които са върхушката на държавата и в тях са финансовите ресурси, имат свои господари извън нашите граници. Ако намерите някакъв начин да накарате техните господари да накарат кучетата тук да си вършат по-добре работата, и за нас и за вас ще бъде добре. Добре. Ами пак това е много сложна тема, но... Има едно число, едно неизчислено нещо. Много българи, много хора имигрираха в света на нацията, ако мога така да го кажа без захвала. Които в един момент са готови да се върнат. И те много сериозно да работят да се върнат. Защото външният министър той е завършил в Америка и така нататък и беше поставен на този пост. Но тези, които планират да се върнат и тези, които ще се върнат като скрити лимонки, това е интересното за нацията и за България. Защото ние тук работиме, обслужваме и си плащаме данъците на други държави, децата ни забравят българския и в един момент се оказва, че нашия живот е свършил или отива да свършва в едно обслужване на други нации, на други държави и по този начин това е още един път обиране на България. Представете си пък положението, в което да, вие там зад граница работите за някакви чужди чурбаджии, а представете си колко е цинично, иронично, обидно ние в България да работим за български чурбаджии. Виж, има йерархия в света, йерархия на класите и прослойките, винаги някой отгоре, някой отдолу. Няма как така устроен света. Това е положението.
Стилиян Иванов и третия част ще остане в студиото на Нощен хоризонт, уважаеми слушатели. Вие бъдете така активни, както бяхте до сега, и на нашия скайп адрес, и на телефонните ни линии, макар че за сега малко ще ги спреме, за да можем да дръпнем малко в разговора, Стиляне, тъй като слушателите си взимат отношение, казват си мнение, това са деривати на основния разговор. И това е смисъла на това, което правим. Да. Искам с теб малко да се концентрираме към една тема, която е твоя любима и моя любима. Ти направи филми за Орфей, за траките, и от тук искам да минем към темата за нашето самочувствие и гордост. Като етност, като нация, като народ. Смяташ ли, че трябва да приемаме себе си като наследници и да се гордеем като наследници на траките и тракийската култура? Да, ние сме наследници на най-старата европейска цивилизация, на първата европейска цивилизация. Археологът Георги Гърницовски преди години откри в земите на село Охуден, Врачанско, селище, датирано на 6000 години. По мнение на български и на европейски учени, това селище всъщност говори за първата европейска цивилизация. Но ние не сме просто наследници по земя на тази първа европейска цивилизация. Генетиката е една наука, която е лишена от емоция и на пръв поглед е скучна наука, но пък е изключително точна, защото е близка до математиката. Генетиката е всъщност нещо средно между биология и математика. Момент, само да цитирам наш слушател Емил Иванов, който казва да гледаме философски на нещата, но и математически с прецизност и детайли. Точно такъв пример искам сега да дам, защото за много слушателите не е ясно, че аз исках в предния час да кажа, че ние не трябва да си измисляме митови легенди, заради които да бъдем горди. Ние имаме достатъчно исторически доказани основания да бъдем горди. И ние трябва да бъдем горди именно с това, че сме наследници на най-старата европейска цивилизация. Ние сме наследници на тракийската култура, която става основа на елинската култура, а по този начин, чрез елинската култура, и е основа на европейската, сегашна, днешна цивилизация. Тези генетични проучвания преди години се проведоха в цял свят, но какво спечелихме ние, българите? Оказва се, че ние в себе си носиме част от този генетичен материал, и то 50% от това, което носим в себе си, е пряко наследство на тези хора, които са живели по тези земи. И едва останалата част поделят прабългари, славяни, тюрки, какви ли още, че и латини дори, следствие на многобройните кръстоносни походи, които са минали през нашите земи. Та всъщност не е необходимо ние да си измисляме, да си смукваме от пръстите разни литературни несъществували герои. Ние имаме достатъчно основания да се гордеем, да се гордеем с нашите истински корени. И всъщност всеки, който се опитва да пренасочи нашата гордост и нашето внимание в друга посока, е много близък до националното предателство, защото когато замениш истинските ценности с измислени, ти всъщност много лесно можеш да унищожиш един народ. Нашата гордост е в нашето минало. Ние наистина трябва да си даваме сметка на каква земя живеем. Освен филмите за траките и Орфей, направих и два филма, и това е България. Всъщност филми, които имаха за цел точно да ни насочат към нашето истинско минало и да ни обърнат внимание върху това, че ние днес живеем в земя, която е изключително богата на, образно казано, на каква ли, на енергии. На вълшебни места. На вълшебни места. Значи да започнем и с Рилските езера, Побитите камъни край Варна, Яйлът, Рупите, Татул, Перперикон, Долината на Тракийските царе, Свещари, Старосел, Охуден. Въобще места, на които, ако ние българите отиваме по-често, аз съм сигурен, че ще се отърсим от този негативизъм, от това капсулиране, от липсата на чувствителност към проблемите и болките на другите, и ще започнем да живеем живота си много по-пълноценно. А добри наследници ли сме? В по-голямата си част, да. Въпреки че на повърхността нещата не изглеждат много така, защото тази част, която е по-шумна и превзела публичното пространство, е склонна да търси опора именно в тези неща, за които ние преди това говорихме и отхвърлихме. Но правейки филмите по тези места, снимайки, аз виждах много млади хора, много семейства с децата си, които отиват
и някои от тях дори не знаеха в детайли точно какво представлява дадено място, но факта, че са отделили от времето си и са отишли на това място, означава, че те проявяват някакъв интерес към нашето минало. Когато ти зададох въпроса дали сме добри наследници, имах предвид, успяхме ли да надградим над тази култура, защото това, че си измисляме митови легенди, чрез които да си помпаме самочувствието, е резултат на липса на основание за такова. А липсата на основание за такова е сегашното ни състояние икономическо. В края на краищата, за каквото и да си говорим, винаги става дума за пари. И когато ти си бил дете на много богат род, имотни родители, които са натрупали, които са създали произведения на изкуствата, хубави сгради, или хубави градини. Или поне са били меценати за някой да ги създаде тези неща. И ти в един момент си пропилял всичко това, изпил си го на хазарт, си го проиграл. Или поредната власт ти го отнела. Но това сме си пак ние, този същия този народ и наследник. Нали? Тогава какъв наследник си ти? Без никакво уважение и почет към това, което са направили твоите предци преди това, и вместо да го съхраниш и да го надградиш, ти го попиляваш, потъваш в мизерия и почваш да мразиш всички и всичко. Или пък услужливо го забравяш. Това, че ние сме забравили тракийските си корени, е било в услуга на някои господари отвъд нашите граници. Защото но когато дойде някой, който услужливо прокарва тази политика, добре, Снежи, ти как ще си обясниш аномалията ние години наред да считаме себе си за славяни, при положение, че генетически в нас тази част е толкова малка? По какъв начин си обясняваш това, че ние сме забрали за нашето истинско тракийско минало, а си търсиме рода някъде из блатата на севера или изконните народи на изтока? И прабългарският ген е доста силен. Силен, но говоря, ето, казахме, че генетиката е една наука, която е между биологията и математиката. Тя дори абсолютно безпристрастна и неемоционална. Дори някои учени твърдят, че идват от Тибет. Да, екзотични теории има много. Сигурно ние в себе си, в генома си, се държаме и някаква частица от там, нали, и от Иран, и от Тибет, и от къде ли не, но основата, преимуществото, това, което преобладава и което няма как да не влияе основно, е на тези първи европейци, които създали своя собствена уникална култура, защо не и цивилизация. Все пак учихме в училище, че три са основните елементи на българската нация. Това са прабългари, славяни и траки. Като за траките много малко учихме. И как цяла наука се създаде тракология. Да, която обаче обърни внимание тази наука тракология, как сама работеше срещу себе си. Фактът, че 70-те години бе прекъсната работата на професор Венедиков, именно на селището Татул, защото той тръгна да открива едни изключително интересни неща, които не бяха в услуга. Пак ти може да се разсърдиш, но на господарите зад граница. Извинявай, за каква тракология говорим тогава, просто, когато науката се поставя в услуга на политиката? Каква тракология? Каква наука? За съжаление, науката почти винаги е обслужвала политиката, както и религията. Както и религията, точно така е. За съжаление. Така че... затова аз съм привърженик на орфизма като религиозна философия, да, защото това е една изключително екзистенциална представа за света, между за нашето минало и нашето бъдеще. Другото, Орфей е първия човек, който проповядва и изгражда монотеистичната религия. На европейския континент. Да, защото според изследователите... не е юдеите и юдеизм. Да, всъщност, за да бъдем коректни към историците, Ехнатон е първия владетел, въвел този монотеистичен култ. Смята се, че Орфей е живял горе-долу по това време и няма как тази изключително вярна и прогресивна представа за нещата да бъде пренесена на европейския континент от един човек, който се учил по тези, по египетските земи, но наистина Орфей е личност, дали е реална или е събирателен образ, ние не знаем как е, но при всички положения науката му дължи много. Те първа трябва да се изучава и да се рови в посока на Орфей и орфизма. Да, освен това той не е
създател, не е само създател на религия, религиозна доктрина, той е бил и лечител, той е бил много неща. Бог. Да, обобщено казано. Обобщено казано, да. Говорихме си нямахме за гордостта. Нямахме конфликт с теб и стана скучно ли? Да, да. Не, не, защо? Стана ми приятно. На мен ми стана приятно. Около темата за Орфей примирява почти всички. Нали, само човек, който не... Да, и стигнахме до това състояние на духа, което наричаме гордост. Да поговорим за гордост. Може да не се гордеем с това, че сме гостоприемни, защото не сме и не сме и работливи. Нали? Това е някакъв фолклор. Другия не знам мит. Кога е. Да, но това, което не е мит и трябва да се гордеем, че да, наистина, ние сме наследници на тези хора, които са наследниците на Орфей. В такъв случай... Негови ученици, негови ние... последователи, но и негови гонители също. Достоен народ ли сме? Да, определено. От тези 40 филма, които съм правил, всеки един, без изключение, доказва тезата, че ние, българите, сме изключително достоен народ. Но трябва да се научим да търсим причината за нашата гордост, повода за нашата гордост, и трябва да търсим нашето достоинство в нашите корени. Не случайно всички мои филми са озвучени с българска народна музика или с съвременна интерпретация на такава музика. Защото истинският носител на нашия дух през столетията не е религията, а е българският фолклор. Защото ако човек е глух, той може да погледне българските шевици, а ако е сляп, да чуе българска народна песен и наистина сърцето му ще открие корена си. Да, аз ти предлагам да послушаме музика, дано е българска, а да оставим малко едва ли време. Е народна? Не, не, ще оставим малко време на Андрей да потързи българска песен, да влезем в контекста на нашия разговор, нали така? Okay. А през това време аз ще задам въпроса на Емил Иванов, който пита: генетиката може ли да определи кой към коя нация принадлежи? Не вярвам, казва. Той сега... Не, генетиката може само да даде ориентир за нещата такива, каквито са от гледна точка на биологията. А кой към каква нация принадлежи, аз като един... екзистенциалист, каквато си и ти в разговор сме си говорили. И повечето хора, колкото и да не го съзнават. Да, трябва да си дадем сметка, че в този си живот, в това си проявление, ние сме дошли не случайно на това място, а сме дошли с оглед на уроците, които имаме да учим. И да се сърдим, и да не се сърдим, и да се радваме, и да не се радваме. Урока, който за който сме дошли, ние ще го научим. И както казва Дънов, по-добре да го научим с любов. Да. Защото другото ще бъде с много страдание. И само да няколко думи от текста, той е доста дълъг, на Александър. Ще ви помоля по-кратички текстове да пишете, защото става отъкчително, като се чете дълго. На слушателите не е на мен, на мен ми е интересно. Но Александър казва: това с великата история на България, стара песен, която продължаваме да пеем, живеем в миналото, докато настоящето и бъдещето става все по-мрачни. Не знам колко сме велика нация, но е факт, че близо половината от съществуванието си като такава сме били под нечий бутуш. Най-ярките чизми са тези на византийците, османците и Съветски съюз. Именно животът в миналото води до тапизми, като това да се срещат немалко тинейджери днес, които да милеят по Бай Тошо и времето на тоталитарния режим. И още текст надолу. Да, въпрос е, бидейки под тези бутуши, какво сме успяли да съхраним и да пренесем и на какво ще се опрем от тук нататък. Именно затова в първата част на разговора аз казах, че имаме достатъчно основателни причини да се гордеем, че да се налага да си измисляме някакви от пръстите, които на всичко горе са и неверни. С Илиян Иванов, режисьора Илиян Иванов, сме в студиото. Говорим по много теми. Уважаеми слушатели, бях сигурна, че ще ви развълнуват. Така се и случи. Вие сте активни, казвате своите позиции, своето мнение, и това е много хубаво. В края на краищата, за това е Националното радио, да осъществява тези живи диалози в ефира, в нощта, не, в ефира на нощта или в нощта на ефира. Или в ефира на деня, както се оказа, че някъде е добър ден. Да, някъде е добър ден. Искам останалите минути, Стиляне, да поговорим за по-екзистенциални теми, каквито са болката, страха, страданието, самотата и смъртта, живота и смъртта. И
то да можем, да, няма да успеем, защото това е тема за докторат, за доцентура, може би професура, но поне ще провокираме мисленето у хората, ще изразиме моето, твоето мнение и тях, ще ги пуснем, разбира се, ще отворим телефоните, но искам да се опитаме с теб да намерим позитивното в тези негативни на пръв поглед и с първо впечатление състояние на духа, каквото е болката, болката е и на духа, и на тялото. Страха, страданието, самотата, смъртта. Болката всъщност е сигнал, че ние трябва да обърнем внимание на нещо, което става в нашия живот. Дори физическата болка, тя всъщност е проявление на някакъв проблем, който касае нашите мисли, нашите емоции, нашите чувства. Искаш да кажеш, че нашите мисли и емоции предизвикат физическата болка и заболяванията. Дори физическа болка тогава, когато на време ние не сме обърнали внимание на това, което се случва в нашия живот. И всъщност, да, естествено е, логично е човек да се стреми да избегне болката, да побърза да я тушира, да приглуши и да се страхува така, както човек се страхува от трудните уроци в живота. Аз не казвам, че ние трябва да живеем в болка, че трябва да живеем в страдания, но всъщност пак повтарям една велика мисъл на учителя Петър Дънов. Болка има тогава, когато няма любов. Тогава, когато ние не подхождаме с любов към себе си, на първо място, и към хората около нас, тогава се и появява болката. Да, болката трябва да бъде преодоляна, но преди да бъде потисната, тя трябва да бъде... човек трябва да си даде сметка защо. Тя е сина, защо тя е приятел. Трябва да гледаме. Да, защото ето дори най-обикновеният проблем, примерно свързан с дишането, големите лечители и големите духовни учители винаги казват, че това е пряко свързано с нашето усещане за свобода, която ние не даваме или не получаваме. А много често човек, когато има проблем с кашлица или задушаване, той бърза да го отстрани преди да си е дал сметка защо сега, защо ми се случва на мен. Толкова по отношение на болката. Другото, което е страха, това е една тема, която с теб винаги захващаме, защото моята убеденост е, че страхът е нещо, което ни парализира. Или, от какво се страхуваме? Моята представа за страха е следната. Страха на чисто физическо ниво в тези малки граници, които ни предпазват, за да запазим физическата си цялост, е необходим дотолкова, доколкото да внимаваме как пресичаме, да внимаваме какво правим, но на чисто физическо ниво. В духовен план, ментално, емоционално, не трябва да има страхове. Страховете са тези, които ни пречат да живеем живота си. Защото да, когато емоционално сме наранени, най-логично е да се страхуваме от каквато и да е връзка или каквато и да е изява на нашата емоционалност. Но в този момент, когато ние спрем да бъдем емоционални или спрем да търсим контакт и връзка с останалите, защото сме емоционално наранени били и да не се случи пак същото, ние преставаме да живеем. Така че страха в този случай е това, което ни извежда извън живота. По същия начин и с мисленето. Да, понякога човек изгражда грешни съждения, но това не означава, че той трябва да спре да мисли. Страха на чисто физическо ниво, да, необходим е. Това, което с теб си говорихме за мярката. Всяко нещо с мярка е добре дошло. Лекарство... Не добре дошло, е добро. Да, добро е. Лекарството е лекарство в една определена доза. Надхвърляйки дозата, то става отрова. Солта, едно ястие без сол няма вкус, но когато прекалиме със солта, ястието вече почва да вреди, то не е и вкусно. Така че и с страха, всяко нещо с мярка. Аз любовта. Любовта е единственото нещо, което е безгранично. И е безмярка. Не знам дали ти прави впечатление, ти си учила философия и тези неща ги знаеш, разбираш ги. Няма доктрина, философска или религиозна, която да не... Да не е позована, положена върху любовта. Да не се върти около любовта. Да. Така че единственото нещо, което е позволено на човек да ползва без ограничение, това е любовта, но не само да получава, и любовта тази, която дава. Любовта в всяко едно проявление. Мразата. Ето там, едно нещо, няма любов, където няма... Там, където любов. Няма любов. Там, където няма любов, има омраза. Има ли позитив, но нека в да си омразата? Дотолкова, доколкото да познаем себе си. Ако ние мразим нещо, някой, ние трябва да си помислим
какво в това, което не харесваме, откриваме себе си. Докъде сме ние? Не харесваме едно, омраза е друго. Но омразата винаги е омразата тогава. Омразата е опустошително чувство. В никакъв случай, защото това е като вредната храна, която не бива да ядем. Не бива да си го позволяваме. Значи любов без край, омраза никаква. Да, по една много проста причина, да, нали, че както е в живота, има храни, с които като прекалим става лошо. Така, омразата просто не бива да съществува. Да, но тя съществува. Няма как. Това е. Ако нещата, за които говорим, не бяха така, то ние нямаше да бъдем човешки същества. Според представата на много духовни учители, включително добре, на Петър Дънов, омразата не ние все още се учим. Ние сме човешки същества, не сме съвършени и трябва да приемем тази своя несъвършенност. Да не се наказваме сами себе си за това, че сме несъвършени. Да го осъзнаваме, че сме несъвършени и да продължим да вървим напред. Да, обаче то пак зависи кого мразиш. Аз, между другото, за първи път се замислим за омраза. И кого мразиш? Не. Може... Какво? И какво е? Какво? Какво мразиш? Кого мразиш е лошо, защото е към човек. Да. А да мразиш човек, какво като го мразиш? Нараняваш себе си. Но какво мразиш? Ако мразиш нечистоплътността, ако мразиш предателството, ако мразиш... То пак мразиш е силно, но... това е по-скоро да не приемаш. Да, да не приемаш. Да, защото тук думата омраза не е много подходяща. Емоция, да. Която отива в грешната всъщност, посока. Всъщност, думата омраза не е подходяща за тези състояния. По-скоро омразата е, много е страст, към човек. Да, и много мисъл в абсолютно погрешна посока. Искам да поговорим за страданието, самотата и смъртта, обаче след една песен ще отворим и телефоните. Последните минути от гостуването на Силиан Иванов. Уважаеми слушатели, нашата интерпретация е върху темата позитивното в негативните състояния, екзистенциални и физически, като болка, страх, страдание, самота, смърт. До сега, Силиан, с тебе говорихме за болката и страха, след малко за страданието, самотата и смъртта и живота. Накрая ще завършим с него. Какво е това живот? Но имаме слушател, нека да го чуем. Надявам се, че ще спази линията на разговор и ще вземе отношение точно по тези теми. Добра нощ! Добра нощ! С интерес слушам вашият гост, господин Силиан Иванов. Mm-hmm. Виждам, че той е режисьор. Да. Спомена, че е направил много филми. Да. Искам да засегна една интересна тема, която мисля, че така като панацея включва цялата тематика, да, на предаването. Темата е малко широка, но в резюме е така. Ето, всички знаят, откри се паметника на цар Самуил. Да. Имаше много така адмирации, имаше всякакви мнения, но това е едно. Но мястото на цар Самуил е точно там, при църквата Света София. От тук пък момент... Съжалявам, обаче просто е съвършено друга посока този ваш въпрос и комент. Това е свързано с болката и страха. Добре е да кажем, това е битката на цар Самуил и Василий Българоубиец. Какво е станало демографски, след като са ослепени толкова български войници, примерно? Минахме тази тема. Една друга тематика. Да, но, да, да. Сега мисълта ми е такава, една идея към вашият гост. Да. Защо не се, тъй като той има афинитет към историческата тематика. И към нея, да. Да, защо не направи един филм тъкмо за това? Защо мощите на цар Самуил, които се намират в Солун, в един музей, не се направи един документален филм, който да инициира така едни стъпки към това, тези мощи на цар Самуил да се върнат. Да, разбрах ви. Стилиане, аз ще те покажа. Да, темата по принцип да, е интересна, да. Безспорно е интересна, само за информация на вашите слушатели да кажа, че с гърците много трудно се работи. Когато прави филма за Орфей и за траките, създаваха много трудности и много проблеми. Бях изключително разтревожен от това, че български филмов екип обикаля из Гърция и снима. Предполагам, че за това за Самуил ще бъде още по-трудно. Но пък ми се иска да се върна към това, което ти каза за по-глобалните теми. Да. Когато правих филма за дервишите, за Руми, за Мевляна, всъщност там попаднах на една гениална мисъл на Руми, че смъртта осмисля нашия живот. Да.
И няма да има никаква полза от преживените ни дни, ако нямаше смърт. И всъщност хората се страхуват от смъртта, казва Руми, защото се страхуват да срещнат самите себе си. Което ме навежда на първите думи от нашия разговор, че много често, за да се харесаме на кой ли не и за да получим повече моркови, по-малко тояги, ние сме склонни да избягаме от себе си, да се скрием от себе си. И с напредването на нашия живот на годините, може би идва момент, когато се отрезвяваме и се опитваме да открием себе си. Някои са щастливци, късметлии, откриват голяма част от какво себе си. Какво значи да откриеш себе си? Това, заради което си се родил. Ние не сме дошли на тази земя, за да изядем определено количество храна, да създадем деца, да пътуваме и да плуваме и да пием и не знам си какво, а сме дошли да научим някакви уроци. Наученото от нас в този живот е следствие на нещо ненаучено от предния и нещо, което ще ни отвори врата към следващия. Ако ние гледаме, връщам се към Орфей, но това е и представа на софите, на дервишите и въобще на всички духовни учения, на бялото братство също. Ако ние гледаме на себе си като на една енергия, която се преражда от живот в живот, за да се учи с цел да се усъвършенства, то тогава ще бъдем много по-чувствителни към живота, който живеем. Няма да гледаме да се наживеем едва ли не тук и сега, пък после каквото ще да става. Ще си даваме сметка, че всяко наше действие или бездействие има своите последствия. И искам и се тук да ти прочета един отказ, да, на който попаднах, правейки филма за Месопотамия преди 6 години. Знаеш ли, на една глинена плочка на възраст 5000 години, какво пише? Че човекът е съзнателно същество, осведомено за волята на боговете и дарено с привилегията да познава света. Поради това, човекът е натоварен с отговорността да бди над света. Това са го описали хора, които са живели преди 5000 години. Това е клинопис. Но изразява, може би, смисъла на това, на къде трябва да вървим ние хората. Да бдим над света. Ние все още бдим само за собственото си благополучие. Само треперим над паницата с леща, над комата хляб, който някой ще ни даде, чакайки някой да ни даде. И потъпкваме правата на много други живи същества, които имат също правото на живот да живеят с нас. Тук слагам голямата част животни, които ние експлоатираме по изключително жесток начин, за да се здобием с техните кожи, за да се здобием с продукти, които ние употребяваме. Ние завземаме техните територии. Животните също имат право на живот, така както ние хората. И много примитивни хора продължава да твърдят, че човек има това право като връх на някаква екологична пирамида. Не, човек има отговорности. Дори и тези, които са християни и четат Библията, Стари и Новия Завет, няма как да не са обърнали внимание, че там е казано много ясно, че човек е поставен с цел да се грижи в качеството си на добър стопанин. Ние заровени в нашите... Той се грижи за животните не просто за да ги има, за да ги изяде. За да ги... Защото да, ние наистина човека е на върха на еволюция. Виж какво пирамида са писали древните хора, а ние сме толкова далече от това 5000 години по-късно. Ние се занимаваме с това как ние ще живеем днес, тук и сега, как ще се наядем и въобще не ни остава време да помислим за нашата истинска мисия. А тя е? Да бдим над света. Да бдим над света, защото ние имаме привилегията да познаваме волята на боговете. Само че кое явно друго, не я познаваме. Кое друго, значи, замисли се, кое друго живо същество е преодоляло земното притегляне, за да лети не на собствените си крилея с машина в небето. Кое друго живо същество изразява емоцията си, пишейки музика, не просто пеейки. И кое друго живо същество строи храмове, за да се покланя на боговете си. Никое, това сме ние хората. И именно като такива ние имаме огромни ангажименти. Не към нас самите. Дори не към хората като биологичен вид, а към планетата като цяло. И на фона на това разбираш как цялата тази тема и за демографския проблем, и за бежанците, и за всичко останало трябва да бъде погледнато от една общочовешка гледна точка за нашите огромни отговорности. Стига сме се стискали да имаме филия хляб, ами да я разделиме с тези, които имат нужда.
а този, който на сила взима от нас малкото, което има, да можем да си го устоим. Да, и от тук към не точно... Живот. Да, това е живот. Това, което ти казаш накрая, може да използваме думата към състрадание. То е състрадаваш, страдаш с другия. Така че може да прескочим страданието и да минем към състраданието. Да, защото само това, което ние изпитваме като състрадание към другите живи същества, е мерило за нашата цивилизованост. Няма друго мерило. Нека да не си говорим нито колите, нито къщите, нито дрехите, нито каквото и да било измерят наша цивилизованост. Ти, нали се сещаш колко смешно и профанизирано стана употребата на понятието състрадание като катарзис, защото състраданието е точно това. Да, изчистване. Изпитваш точно толкова болка към болката на другия, колкото той самия. И тогава ти се пречистваш и разбираш за какво става дума и се променяш. Това е катарзис. И стана толкова смешно и жалко и започнаха да се употребява наляво и надясно по един пародиен начин, който направо му отблъсна страхотно. Ами това пак опираме до тема, която засегнахме в нашия разговор за образованието. Да. Образованието липсва тотално на всяко едно ниво. Хора, които четат списания и се информират от интернет, управляват медии, те моделират обществото. Хора, които сутринта влизат в Google, след това застават пред камерите и пред микрофоните и правят обобщения на философски теми. И въобще хора, които не са състояние... Произнасят си, дават оценки. Те не са състояние да се чувстват на живо същество, ни учат как да живеем. Да. Добра нощ. Ало? Да. Добра нощ. Добра. Интересна тема на вашия водещ, на самата вас, госпожа Георгиева. Страданието, смъртта. Само че Библията казва да нямаш други богове с мен, защото аз съм Господ, твоя Бог. Много уважавам мнението ви, но аз бих попитал, бихте ли взели по и друго мнение? Мнение, което може да бъде по-добро от на гостите на вас. Аз не знам дали ще е по-добро, но ще е друго. Ще е различно. То поне ще е по-различно. Значи, искам да кажа, че купнежът на всяка една човешка душа е, според Римлянам, 8 глава, 6 се каза, купнежът на плътта значи смърт, а купнежът на духа значи живот и мир. На страстите на човека, на греховното е злото и злото, но Святия Дух може да промени човека и да го върши добро. Наблюдавал съм ромчета, как само знаят да псуват и да пушат, но във вестниците с нещо се чу много интересно. Как ромче е вземало първо място и ще отиде в Съединените щати да се изучи. Значи, тук интелекта много влияе. Ако дадат 40 000 на едната страна, ще ги пропият и ще ги пропушат. Но другият се издига. Издигането на човешкото същество означава нещо много важно за нас самите. И ние имаме това, както каза вашия гостенен, да не бъдем безразлични към нашата околност и към нашите хора, а нещо, което направим. Лично се дават съвети от Канада, също и дънолизъмът. Нищо лошо няма. Но над всичкото и стои Библията и Бог. Защото и учението на дънолизъма има някакво разминаване с Библията. Нека да не се сърди гостът. Не се сърди. Защо? И вие може нещо научим положително, като водим един диалог. Абсолютно съм съгласна. Да, аз дори ще ви подкрепя с една мисъл от Библията, която за мен е основополагаща в моя живот. Точно там е казано: не знаете ли, че сте храм Божий и Дух Божий живее във вас? Ако всеки от нас гледа на себе си като на такова вместилище на дух, то половината от нещата, за които говорихме, теха да бъдат абсолютно излишни. Много по-напред ще да се придвижило човечеството. Няма противоречие между религиите. Има противоречие между тълкователите на религиите и свещенослужителите. Защото отдавна, вече 2000 летия, религията се е превърнала в бизнес. Това е и причината много хора да са се отвратили от така наречената официална религия и да търсят свое индивидуално общуване с Бога. Нещо, което не може да бъде отказано на нито едно мислещо същество. В самота ли става общуването ми с Бог? По принцип, ако човек приеме самотата като нещо, с което е дошъл и с което ще си отиде от този свят, това е така. И всъщност ние трябва да намираме все по-често време в динамичния живот, който живеем, да бъдем сами със себе си, не самотни. Защото тогава, когато човек умее да общува със себе си, което е еквивалент на това да умее да общува с Бога,
то тогава няма как и да бъде самотен. Той може да бъде сам, но не и самотен. А иначе всеки от нас много добре знае, че така както сам е дошъл, така и сам ще си отиде. В пътя нататък, където ще срещне други души и въобще, които ще го подготвят за следващи уроци. В този смисъл трябва ли да се страхуваме от самотата и накрая от смъртта? Ти страхуваш ли се от смъртта? Не. От самотата се страхува всеки, който се страхува от себе си. Mm-hmm. Този, който дълбоко в себе си съзнава, че не е това, което се представя. Че е откраднал от славата на някой, че е взел от парите на някой, че е получил от незаслужено нещо. Тези хора се страхуват да останат сами със себе си. А пък, пак казвам, да се страхуваш от смъртта е абсолютно нелепо, защото единственото сигурно нещо в нашия живот, това е смъртта. Как ще се страхуваш от нещо такова? То не е 50 на 50. То не е алтернатива. Тя всъщност няма алтернатива смъртта. Така, за слушателите, които не ме познават, трябва да кажа, че преди 20 на дена загубих най-близкия човек. Да. Моята баба на 95 години, която всъщност ме отгледала. И говорейки тези неща, аз ги говоря напълно осъзнато. Давам си сметка, че човек не е вечен, че той идва на този свят, за да направи нещо със себе си, да по някакъв начин да се познае и развие. И смятам, че когато ние изживяваме смъртта на изключително близки хора, това много ни помага. Много боли и е на пръв поглед мъчително, но всъщност след всяко едно такова изпитание ние можем, имаме шанса да излезем и по-осъзнати. Сетих се за една фраза на един древногръцки философ, обаче не мога да си спомня кой беше точно, но мисълта е следната. Защо трябва да се страхувам от смъртта, след като когато аз съм тук не, няма. Когато тя дойде, мене ме няма. Да, изключително. Острумно и забавно. Острумно и забавно и нещо, което смятам, че колкото повече хора го приемат, толкова по-добре ще живеят. По проста причина, че до някъде живота на потребители, който водим, има за цел да едва ли не многото ядене, многото слава, многото пари се опитваме да откраднем от смъртта нещо, което ни принадлежи, но тя ще ни го отнеме. Да. А ти спомниш ли си каква революция предизвика образа на смъртта в този джаз на Боб Фолс? Тя там беше толкова красива. Джесика Ланг. Аз си спомням друго, когато прави филма за Леля Ванга 96-та година, какво напрежение се случи в националната телевизия, по чиято поръчка тогава направих документалния филм, въпреки че той беше по заръка на Леля Ванга, защото тогава филма започна приживе. Леля Ванга каза: сега ще снимате, ние започнахме да снимаме. Тя знаеше, че си отива, но филма го довършихме след като тя си беше вече отишла, но още при живе аз започнах да снимам като един художествен образ едно много красиво момиче с огромни очи. Да. И всички в телевизията казаха: какви са тия очи, какво е това момиче, ти правиш филм документален за Леля Ванга, как така? А Леля Ванга каза: добре, така е. Смисъл, тогава също потърсих алтернатива на това, което ние виждаме. Отхвърляне на стереотип. И всъщност стигане в дълбочина до нещо, че не винаги слепия човек в физически измерим аспект е духовно сляп. И много по-често гледащите тук сме слепи за много други неща, които не виждаме. И защо трябва да приемаме смъртта като череп с коса? А не като Джесика Ланг. А не като Джесика Ланг, например. Добре. И живота, хубаво нещо ли е живота? Дали е хубаво или не е хубаво, животът е нещо да необходимо, да. По проста причина, е че единствено да и само живейки ние можем да познаем себе си. Да бъдем щастливи и да обичам. Да бъдем щастливи, мисля, че това е същността на духа. Всъщност попадането в плътната материя на живота понякога ни отнема щастието, но тогава, когато имаме връзка с Бог, с нас самите, всъщност тогава отново се връщаме към това чувство на блаженство и на щастие. Правейки филма за Руми, софите много лесно обясняват това чувство на човек, неговата перманентна тъга. Казват така, както тръстиковата флейта звучи тъжно, оживена от дъха на човека и тя тъгува за речното корито, откъдето откъсната. Така в човека често се появява тъга, защото той знае, че откъснат от неговия истински дом, от Бог. Страхотно. Много ти благодаря за това гостуване. И аз ти благодаря. Вярвам, че слушателите са били
будни през цялото време, не сме части ги приспали. Части от тях изнервени. И това е добро. Изнервенето значи енергия, значи да, живот, да, значи импулс. Да, да, разбира се. Благодаря ти още веднъж наистина. Пожелавам успех на филма. И на младия дизайнер. И на младия дизайнер и още бъдещи успехи. Пък може да направиш филми за гроба на Самуил. Защо не? Защо не?